Здравейте! Здравейте! Добре, днес ви казваме здравейте от Русе. Благодарим отново, че се включвате в нашите инициативи. Благодаря за поканата. Няколко думи само преди да започнем с презентацията. Ние сме, както и вие казахте, втората програма, която е в областта на развитие на човешките ресурси. И както каза колегата преди мен, програма развитие на човешките ресурси се стреми да достигне до всеки човек и от уязвими групи, работещи и безработни. А нашата програма има за цел да достигне до всяко дете и до всеки ученик. Разбира се, студенти, преподаватели, педагогически персонал и, както ще видите, в немалка част от операциите ще се предвижда и конкретна работа и включване на родителите. Също така, благодаря и на колегата от областния информационен център, която много добре представи какво до тук се е случвало и по оперативна програма наука и образование за интелигентен растеж. Тук бих искала само да кажа, че в новия програмен период програма образование ще продължи да обхваща и подкрепя реформите в образованието във всички етапи, като се започне от детските градини до висшето образование. А частта наука, която беше в оперативна програма наука и образование за интелигентен растеж, по която бяха финансирани 16 центъра за върхови постижения и центрове за компетентност, ще бъде подпомагана в новия програмен период от програма научни изследвания, иновации и дигитализация за интелигентна трансформация, по която по-късно виждам в дневния ред също ще има презентация. Сега ми позволете да споделя презентацията, която сме приготвили. Може ли само да ми потвърдите дали при вас на екрана да, всичко виждаме, е наред? Да, виждаме. Добре. Да, чудесно. Вече благодаря. Виждаме цяло. Да. Програма образование е всъщност, както казах, втората програма, заедно с програма развитие на човешките ресурси. Ние двете програми предоставяме средства от Европейски социален фонд Плюс в България. Бюджета е почти 2 милиарда лева. Също важен принос програма образование има и по споменатата преди малко Европейска гаранция за децата, тъй като и по регламент имаме ангажимент, определен ресурс от целия бюджет от Европейски социален фонд Плюс за България да бъде насочен именно към мерки, които допринасят за тази Европейска гаранция за децата. Тук е момента да кажа, че има и разработен национален план за изпълнение на Европейската гаранция за децата. Колегите от Министерство на труда и социалната политика са сложили на сайта на Министерството и този план за изпълнение. Програма образование ще се изпълнява с три приоритета, като първия приоритет е насочен основно към приобщаващо образование, образователна интеграция с три специфични цели, в рамките на които са разработени различни групи дейности. Приоритет 2 е за модернизация и качество на образованието, а приоритет 3 е насочен основно за подобряване на връзката на образованието с пазара на труда. Както виждате, част от ресурса, който е заложен и по изискване на националното ни законодателство, от приоритет 1 ще бъде за прилагане на стратегиите, които са за воденото от общностите на местно развитие и за ИТИ също, за което предполагам, че колегите от Министерство на регионалното развитие ще дадат повече детайли. Както беше споменато, първата програма, която беше одобрена, е програма развитие на човешките ресурси, и само една седмица след това втората програма в България, която беше одобрена за новия програмен период, е програма образование с решение на комисията от 8 август 2022 година. И разбира се, ние веднага започнахме подготовка и отваряне на процедури по програмата. Също бих искала да спомена, че
особеност на програма образование, че се прилагат два подхода, а именно прилагане на така наречения системен подход, при който Министерство на образованието и науката по част от операциите е конкретен бенефициент. Целта при този подход е, прилагали сме го много успешно и в предишния програмен период, е Министерство на образованието и науката разработва самите проектни предложения, включва училища, включва регионалните инспекторати по управление по образование, и по този начин се покрива цялата страна, всички училища да могат да получат подкрепа и да бъдат включвани. Така че до момента вече имаме един сключен договор по първата процедура, обща и допълнителна подкрепа в училищното образование, а само преди няколко дни изтече и срока за втората процедура, която е насочена към модернизиране на професионалното образование. Министерство на образованието и науката подаде своя проект като конкретен бенефициент и сега вече можем да преминем към представяне и на следващите операции, които са включени в индикативната годишна работна програма за 2023 година на програма образование. Следващата процедура, която също ще бъде чрез директно предоставяне на конкретен бенефициент Министерство на образованието и науката и с най-близко предстоящо отваряне на прием, е за подобряване качеството на общото образование чрез ефективно прилагане на компетентностен модел. Тук само акцента, който трябва да имаме предвид, че новото, което се предвижда по този проект, е да се насърчава създаването на училищни клъстери, като различните дейности, с които ще се финансират по тази операция, ще бъдат именно за създаване на нови възможности за модернизиране на методите за преподаване. Също така, много важен елемент ще бъде осигуряване на инструментариум за измерване и оценяване на резултатите на учениците, и особено ще се насочат дейностите в тази посока за прилагане на инструменти за проследяване на индивидуалния напредък на всеки ученик. Ще има и целеви обучения на педагогическите специалисти и експерти. Тук бих искала също да спомена, че на базата на анализа и опит от предишния програмен период, от оценките, които сме направили като управляващ орган на оперативна програма на образование за интелигентен растеж по втора и трета ос, които бяха в областта на образованието, разбира се, имахме и доклади, които бяха подготвени, анализи от Световна банка. В новия програмен период, във всяка една операция, където е необходимо, се предвижда и дейности, които да са насочени за обучение на педагогическите специалисти, за да може наистина това обучение да бъде в контекста и да бъде от полза точно в областта на операцията, по която се финансират другите видове дейности. И, както казах, по тази операция се предвижда именно прилагане на концепция за споделяне на ресурси, именно чрез създаване на училищни клъстери. Следващата операция, която предстои да бъде отворена като прием, е за утвърждаване на интеркултурното образование чрез култура, наука и спорт. По тази операция предстояща ние вече проведахме едно предварително представяне в онлайн платформа. Тук тя ще се прилага като конкурентен подбор и по тази операция могат да кандидатстват училища, общини и юридически лица с нестопанска цел. Като партньори по нея могат да бъдат и детски градини, от други училища, центровете за подкрепа за личностно развитие, Националния дворец на децата, музея в Габрово, Националния музей на образованието, общини
и читалища, тъй като, както виждате от слайда, самите дейности, които ще се финансират, предполагат именно и този вид партньори, освен разнообразяване на формите и средствата за ефективно осъществяване на интеркултурното образование, всъщност една от основните групи дейности ще бъде именно организиране и провеждане на учебния процес в реална среда чрез изнесени занимания. Също така ще се популяризират възможностите за професионално развитие на учениците. Тук също имаме обучение на педагогически специалисти в посока подобряване на прилагане на компетентности за демократична култура. Провеждане на културно-образователни инициативи за популяризиране на четенето и грамотността. И както споменах в началото, в част от операциите ще виждате и специална подкрепа за дейности, които са насочени за работа с родителите. Тук сме го определили като подкрепа за интензивна работа за изграждане на общност на активни родители. Разбира се, ще има и възможност да се провеждат информационни кампании в посока недопускане на дискриминация. Следващата операция, която всъщност е обща и допълнителна подкрепа за личното развитие на в предучилищното образование, както видяхте в началото, аналогичната операция, но за училищното образование вече по нея има сключен договор и Министерство на образованието и науката ще започне изпълнението на дейностите, а новата операция ще бъде насочена към детските градини. По същия начин, както споменах, на базата на анализите от предишния програмен период и оценките и препоръките на Световна банка, ние преценихме, че е добре детските градини да, за детските градини да има отделна операция, която да в широк аспект да подпомага повишаване отново квалификацията на педагогическите специалисти, но от предучилищното образование. Отново интензивна работа с родители на ниво детска градина, тъй като всички сме запознати, опита показва колко е важно децата да започнат да посещават от ранна детска възраст детските градини, особено в проблемните и уязвими групи, така че по тази операция ще се подпомага именно работата с родителите за увеличаване броя на децата до максимум, които са и от задължителната вече по-ранна възраст за посещение на детска градина. По тази операция ще има и специална посока за допълнителна подкрепа за личностно развитие на деца с специални образователни потребности в риск, на деца с хронични заболявания, отделно идентифициране вече и на деца с изявени дарби, въпреки че нали, може да изглежда, че е рано, но добрите специалисти могат да започнат и такава насока на дейността. И основното, разбира се, ще бъде именно подкрепа за личностно развитие, за трайно приобщаване на децата в предучилищното образование. В края на годината, съгласно нашата индикативна работна програма, предвиждаме въвеждане на форми на дуално обучение в приложими специалности във висшето образование. Имаме доста добър опит и резултати от въвеждане и прилагане на дуалното обучение в професионалното образование. С тази операция ще се създадат условия за дуално обучение във висшето образование, като ще се разчита и ще се търси международен опит, ще се видят нагласите на бизнеса и затова при тази операция ще се прилага пилотно въвеждане пилотно въвеждане на този вид обучение, като тук ще има и обучение на преподаватели във висшите училища за работа в европейски и други проекти, обучение на студенти за формиране на предприемачески нагласи, клубове за социално предприемачество,
и допълнителни студентски практики, така че тази операция ще се предоставя чрез директно предоставяне, именно за да може чрез ресурсите на Министерство на образованието и науката да се започне и с създаване на определена нормативна база, където е необходимо. В края на годината сме планирали операция за дигитална трансформация на училищното образование, в това число професионалното образование и обучение, с директен бенефициент Министерство на образованието и науката, като тук ще се финансира внедряване на иновативни решения, учене във виртуална среда, ще продължи финансирането на повишаване на дигиталните компетентности и умения, подкрепа за осигуряване на цифрово приобщаване, надграждане на мерките за създаване на национална STEM среда, както беше споменато, програмите, които са по кохезионната политика, в немалка част допълват, взаимно се допълват и с мерки, които в момента се подготвят и вече има прием на проекти от плана за възстановяване и устойчивост. Друг важен момент, който бихме искали да споделим днес, е именно и процедурите, които ще се реализират чрез подхода интегрирани териториални инвестиции. Както споменах, предполагам колегите от Министерство на регионалното развитие и благоустройството ще представят подробности за този подход. В програма образование сме планирали три типа процедури, които да се прилагат чрез този подход. Ограмотяване на възрастни, развитие на дуалната система на обучение и комплексни програми на общинско ниво за десегрегация на училищата, превенция на вторична сегрегация и против дискриминацията. Съвсем накратко само ще маркирам какъв ще бъде, така както е заложен по програмата, обхвата на тези три типа процедури. Те първо ще се разработват, когато започне прилагането на подхода IT. При ограмотяването на възрастните, всъщност основната посока ще бъде за курсове за ограмотяване, за освояване на учебно съдържание, за различните образователни етапи и степени за лица, и също така тук бихме искали да се подпомогне, да се допълним за лица, които са с ниско образование или без образование, в координация с Агенцията по заетостта да се подготвят, да могат след това да бъдат включвани във възможности за придобиване на професионална квалификация. В другия тип процедури, по която ще може да се включват чрез именно включването им в тези концепции по ИТИ, това е развитие на дуалната форма на обучение. Казах, че имаме много добри резултати, много успешно се прилагаше процедурата в оперативна програма наука и образование за интелигентен растеж. Целта ни чрез тази процедура и включването и в подхода IT, именно да се разшири участието на училищата и да се разчита именно на инициативата на место с местния бизнес, връзката с училищата по региони, които заедно да кандидатстват и да подготвят да участват в такава операция, която ще се финансира от програма образование. Тук, разбира се, отново ще има и обучение на учители и пробното стажуване, като имаме и фокус вече в новия програмен период към цифрова, зелена икономика, син растеж, индустрия 5.0. И последната операция, която сме планирали за включване в подхода IT, както казах, са комплексните програми на общинско ниво за десегрегация, и тук ще могат да се финансират междуучилищни дейности за партньорство с местните общности, доброволчески кампании, информационни кампании, ще се финансира допълнително подпомагащо езиково обучение по български език в началното училище, мобилност на учители и ученици от сегрегирано в приемно несегрегирано училище и подготовка на практически ръководства, информационни кампании и обучителни семинари.
Накратко, това беше нашата част от участието ни в вашето събитие.